Ти после искаш там спиране. Къде спирам? Тук спирам. Ама колко време мога да снимам? Бая. Аз трябва да пусна по кабелната. Ай, не остана, айди! Бат Гошо ли стана вече, Бат Гошо? Изпих ми бирата, Бат Гошо. Те го други, айде. Кога пи? Ще ви дам още един лист, няма страшно, давай. Амо! Отде взема още един лист, бе? Денка, върчо бай на майка ти, кажи, че тати остава на стадиона. Мусаката и две одела. На пейката ще легнеш, като бял човек. Дай, баба! Браво, баба! Буримечката излиза. Гледай какво става сега. Буримечката да излезе. Опа, задръж! Оп! Първа крачка! Оп! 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 Айде!